Тага, най-тежката авиационна катастрофа в историята на Индия. 290 загинали. Останете за 30 секунди в мълчание и се помолете за жертвите и техните семейства. Амин, самолетни инциденти зачестяват, земетресенията не спират, а последиците от войните продължават да се разпространяват. Всеки ден безброй хора напускат този свят. За да бъдеш в безопасност, ти и твоето семейство, обърни се към Бога. Само искреното покаяние може да донесе Неговата закрила. Бог казва: Светият Дух говори на църквите и това са моите думи, които излизат от моя син. Всички, които имат уши да слушат, всички, които са живи да приемат. Просто яжте и пийте от тях и не изпитвайте съмнения. Всички, които се покоряват и се вслушват в думите ми, ще получат големи благословии. Всички, които искрено търсят лика ми, непременно ще намерят нова светлина, ново просветление и нови откровения. Всичко ще бъде свежо и ново. Думите ми ще ти се явяват по всяко време и ще отворят очите на духа ти, за да можеш да видиш всички тайни на духовния свят. Царството е сред хората. Влез в убежището и цялата благодат и благословии ще пребъдат с теб. Глад и мор няма да могат да те доближат, а вълци, змии, тигри и леопарди няма да могат да ти навредят. Ще дойдеш с мен, ще вървиш заедно с мен и ще навлезеш в славата с мен.